Thank you. Какво искаш? Мами! Кажи какво искаш, Буби? Кое е в хотела? Мами! Какво искаш, Буби? Мами! Искаш да цокаш? Но... Какво искаш да правиш? Искаш да пълуваш? Да. Искаш да сменим пампето? Но... Искаш да бягаш? Какво пайка сега? No. Павел, коментирахме, че цвета на тавана много ни харесва, ама предстои, не знам дали се вижда. Ох, няма да стъпай така, Александра. Александра, си малко дяволче. Е, ние пък не снимахме една странната палма. Я дай цунка. Александра, дай цунка на мама. Дай цуни. Дай, мами. Please. Мами. Say please. Дай цунка на мама. Дай ми цунка. Как е? Чакай да спипам аз с тебе, бебе. Виж къде си ти обувките. Я ги донеси на мама. Виж къде си ги оставила. Донеси обувките на мама. Бързо. Донеси буйките на мама. По-точно те са твоите буйки. Донеси ги, Алекс. Плиз. Донеси шу. Донеси шу веднага. Дай ги тук да ги обуйме. Плиз. Кажи плиз. Окей, ама кажи плиз. Плиз. Няма тогава да ги оправя. Що, де знаеш, че имаме? Ма тя трябва само, че те казва. Ауи има на обувката, да. Остави го там. Той е мръсно. Ще обуем ли буйките? Алекс, ще обуем ли буйките? Не си ги слагай на лицето. Не си ги слагай на лицето. Няма нужда да се плашиш. Няма да ма хапиш. Не, ау! Ау, мама, я боли, къде хапиш. Ау! Ау! Ау, че му боли. Ау! Я кажи нещо за почивката. Но още да ходим, а? Александра! Александра, дявол е такъв. Айди, айди, мама, айди да качи се на крачета на мама, мама, шпай. Не си забивай тези зъби, че ме боли, бе. То са остая куски зъб. Че малка кука ме фанала. Че са, оли же как се забивам? Тя се научила да хапи обаче вече. Ама упс, като цока знай да ни хапи. Няма нищо. Вставай. Айди, качвай се пак на краката. Айди, качвай се на Люлю да правим. Лю. Айди! Абе, Александра, боли ма те, как ма хапиш, бе? Дяволче. Ще бумниш назад. Ще бумниш. Ще бумниш, Алекс. Баба, Лили, дам. Ти, я кажи, какво видя на ден навънка? Писи. Я кажи писи. Писи.